Ето всички да видят, че не сме от най-лошите рибари. Връщаме си рибата във водата. Някой да дойде да го извади, че снимам. Оле! Аре, ще идоти ли? Диос, няма никой. Bajar porque con una mano no voy a hacer nada. Добре. Хубавото сонче. Красота. Бай. Чао, нашето момче, другия път пак. Ще влизам да ги пусна. Добре, да ги пуснем. Той пуска, снимайте. Ще пускаш ли? Не го единия, да? Ма нещо, той да нагази да ги пуска оттам направо, или? Тез няма да ги пускаме, слави. Кои? Това малкото ще го върна. Или го искаш? Не е умрело. Умряло е. Сега ще го видим. Снима ли някой да им снима? Чакай, влезай. Пускам. Дървена на врачета. Не се мърта. Давайте я. Добре. Ама ти си кани ги. Пусни до мене да Дай го да че дава заето, дай че... Тръгна. Поднете го. Ето така трябва да се прави.
Той е изморен. Влез малко де. Ще влезе, бе. Издърпай другия навътре, той е по-жив този. Не, че са умрени, морени. И Женко на другата страна. Той другия ще иска време, сега докато такова устата му хърлети малко. Да поеме въздух. Бутни го малко навътре. Видиш от майка, къде не сам. Посяга ли? Дали ти... Хой на сцена към мене се върти. Я изчезва. Тръгна. Браво, ето. Браво! Не го пада сам и да виж. И después que nos insulten, no, los búlgaros mata peces, ¿ves? Christ. That must be a full house. No way! You've not missed that. How many got? 6, 8, 10, 12. Правя видео, бе. No way! Колко много риба, а? Добре. Помогме едно с нощи. Не е много голямо, 16 кг излезе. И да го пуснем. Да е на кълна след и да не викат мата песес. Пускаме ги, е? Да. Амо султан да е от сигурно. Чао, моето момче. Сега колко го баха възпира. Обратна посока. Трябва е влажна боя, бата, да запечатаме стереопора. Пум. Да видиш? Тъй. Влажното това къде е. Река Ебро от Ортоса. Една седмица преди Семана Санта. Като не кълват, само и те кълват, ама да видим докъде ще стигнат. Ей, тук да ни загориш кимбето. Я го отвори и го разбъркал кръс смире. Виж го да такова.
Сбъркай го. Не, така. Да се притопли, мръвките също. Тук един домашен хляб си направихме с квас. По-нашенски, български. Тук шишчетата също подготвени. Те викат те са луири, бе. Малко ще такова. Ще почнем на шкимбе чорба с домашно червено вино. Имаме тук в кока-колени бутилки. Стига, филма да приключи. И са баш майсторите. И тук другата група фантазми. Най-големите. И реката доста е дигнала на рекордни нива, около 4 метра. Вали от Англия. Преди малко минаха тук едни рибари с един сон 2 метра в една лодка го бяха уловили. Ни с нощи ни удари един доста голям, ама на камъни тук на 3-4 минута спря да прирежи и да прескъса на канален сом около 700 грама и сома, който бе закачен около за килограм. То буклуци, тук е зелена трева. Чухме аван за момента, че изсвири и такова. Става страшно с тия треви. Един момент това е. Ето, бати Валю, от Евро как вали. Март 2016 година. Реката е на доста високи нива, около 4 метра и половина тук по Аско, на ядрената централа. Тук на бързия точно до пресата, ама тя не се вижда и таковато, защото под водата